Сега къде отиваме? Отиваме към Израел. Сега отиваме към Израел. И защо? Защото българската общност в Израел има нов сайт javabol.net. Авторите Ники Давидов и Весела Ализа Цветков вече са се превърнали в най-търсените комуникатори от приятели по целия свят. Вижте повече. javabol.net не е просто поредният сайт. Това е част от истинския пъстър живот. Така оценяват новото място за комуникация неговите потребители. Провокацията е още в адреса на сайта. Джаф е яфо. Бол е топка на английски. Има се предвид тенис топка. Всичко тръгна от една страница във Фейсбук. В името обаче е съчетана още еврейската дума балаган, сиреч, хаос, бъркотия. Има и Б като България, казва Весела Ализа Цветков и уточнява, че сайта няма конкретен профил. В Javabol може да се открие актуална информация за живота в Израел и България, критичен поглед на събития, посолени с хумор, разнообразни линкове. Има обаче нещо, което отличава сайта и то е продиктувано от професиите на двамата автори. Весела е режисьор по монтажа, а Ники фотограф. Видеото е нещо, което до някъде замества текста. С видеото нещата стават по-автентични. Много видео. Почти телевизионен сайт. Имаме пряка връзка с БНТ, защото ние сме почти братовчеди. Освен голяма усмивка, обаче сайта предлага и сериозни разработки. Най-вече история за българското еврейство, от което има още много бели петна. И ние сме си поставили за задача да сложиме, да публикуваме документи, които не са известни. javabol.net е открит за публикации на своите потребители от цял свят. И както Ники Давидов споделя с носталгия по отминалото време, интернетът това е новата комуникация. В днешно време имаме по-малко време и трябва по-бързо да се организираме, за да живееме щастливо. И за това имаме нужда от тези модерни електронни средства, за да комуникираме и да изказваме мненията си, най-важното.